издирват варненец за бруталното нападение в берлинското метро. Започват новините на Нова. Здравейте! И така, къде се крие нападателят от Берлин? Нищо лошо не мога да кажа за него. Добро, момче! Шофьор удари пешеходец, захвърли го на метри от болница. Мъжът почина от раните си. Сама съм го отгледала. И да ми убие детето. Изключително тежка спасителна акция в Стара планина. Има ли новини след четвъртия ден на издирване? Нови разкрития за бруталното нападение срещу жена в берлинското метро. Българинът, заподозрян за нападението, е от Варна. Първо нова разкри, че издирването от германските власти е 26-годишният Светослав Стойков. Мъжът е криминално проявен. Живее на семейни начала с жена от варненския квартал Максуда. Наш екип се срещна с роднините му. Васил Иванов и Искра Урумова работят по темата. Светослав Стойков, заподозрян за нападението над нищо не подозиращата жена на стълбите в метростанцията, е роден в Добрич, твърдят източници на Нова. Живее на семейни начала с жена на име Цветанка в ромския квартал Максуда. На адреса откриваме нейните родители – Ибрям и Елмаз. Твърдят, че не знаят за инцидента в Германия. Не сте го гледали този клип? Не. Не. И не искам да видя даже. Разбрахме, че бил в България. Не, не, те не са тук. Светослав и Цветанка били в Германия, уверяват ни нейните родители. Последно кога се идвал в България той? Ми последно кога беше? Август ли, юни ли беше? Да. Тука? Да. Как кога да. Ги чу последно Светли и Цветанка? Преди един час. Те постоянно ме обаждат. Ама казаха, че са в Германия ли? Аби да, Германия са. Проявявал ли агресия този човек друг път? Не. Не? Не, не. От полицията и прокуратурата във Варна отказват подробности от криминалното досие на Светослав Стойков. По наша информация обаче в него фигурират кражби, грабежи и хулигански прояви. А издирване на Стойков у нас не е започнало, защото няма европейска заповед за арест по конкретния случай, съобщиха от МВР, които са в контакт с германските си колеги. Имали сме комуникации с немски колеги, но те са на оперативно ниво и не е необходимо да стават обществено достояние. Ако спрямо въпросното лице бъде издадена европейска заповед за арест, уверявам ви, че органите на МВР веднага ще започнат неговото издирване. Според информация на Нова, извършителят на нападението се укрива в Марсилия. Боже! Те, какво работят в Германия, знаеш ли? Аби жена му в ресторант работят и той така общо работник и получива. Елмаз и Ибрям разказват, че се грижат за децата на Светослав и дъщеря им. Най-голямия 10 години, най-малкия 6. Три момченца? Да. Съседите пък защитават мъжа. Добро, момче. И той, в което го обвиняват, не го е направил. Той не може да го направи. Той е лежал в затвора, има множество... регистрации за кражби, нападения. Не, ма то точно така е. Лесно е да обвиниш такъв човек. Разследването по случая се води от германските власти. От полицията са им предоставили всички поискани данни. За новините на Нова, Искра Урумова. Хулиганската атака в Берлин успя само за дни да донесе лоша слава на България. В Германия в момента живеят около 227 000 български граждани, като 73 000 от тях разчитат на социални помощи. Докладите на германските служби сочат, че за последните години скачат броят на престъпленията, извършени от чужденци, включително и от българи. Специалитетите на нашите сънародници са скимирането на банкови карти и трафик на хора. Най-прочутите престъпления на българи в чужбина обаче са в по-далечното минало. През 1978 година българинът Ганчо Ганчев заедно с поляк крадат ковчега на Чарли Чаплин и искат откуп от 1 милион швейцарски франка. Половин година по-късно България е замесена в убийството на Георги Марков в Лондон. Писателят-дисидент е убит с отровата рицин, поставена в специална съчма. Подозренията са, че поръчителят е държавна сигурност. На практика обаче няма официални доказателства, че при нападението е използван станалия популярен чадър. Най-прочутия случай на българска следа
е в атентата срещу папа Йоан Павел II. След 4 години арест в Италия, обвинените за покушението, наши сънародници са оневинени и освободени. И отново фрапираща катастрофа. Рецидивист на пътя блъснал пешеходец, закарал го до болницата, като буквално го изоставил пред входа на лечебното заведение, а по-късно пострадалият е починал. Тази история от Трън. Там сега е Вероника Димитрова. Здравей, Вероника, разкажи ни още. Добър вечер от Трън. Инцидентът е станал на 10 декември. Момчето е било блъснато в центъра на Трън. След като го е блъснал, шофьорът го е докарал тук до спешното, но вместо да го заведе при лекарите, го е оставил тук на улицата в напълно безпомощно състояние, след което е избягал и се укривал. Момчето, за съжаление, е починало с нощи от раните си, а шофьорът все още е на свобода. Едното детенце ми е. Нямам друго дете. Сама съм го гледала детето. Сама съм го отгледала. Синът на Иванка, 24-годишният Божидар, издъхнал късно с нощи в Пирогов. Фаталният край настъпил след като бил пометен от шофьор на лек автомобил в родния си град Трън. Инцидентът станал на 10 декември вечерта, когато Божидар и неговият приятел се прибирали към вкъщи. Аз бях на тротуара, той беше на бордюра. Чухме силен шум от автомобила, въпросния автомобил, който се зададе с висока скорост. Всичко се случи много бързо. В момента на удара, когато отидох до него, беше без съзнание. Влачили са го с колата? 15 метра са го влачили, го влачил той. Според мен е употребил алкохол. Говореше по-флегматично. Зад волана бил 39-годишният Кирил Станков от Трън. Вече осъждан за шофиране в нетрезво състояние. И го качва в колата, закарава го в болницата, в Трън и го фърля отвънка в двора. В двора го фърля детето. Да? И не му оказва бърза помощ и бяга. Видяхме Божидар оставен на другата страна на улицата, точно пред болницата. Лежеше на земята. Увреден с черепно-мозъчна травма, не беше в съзнание. Шофьорът беглец се укрил. Полицаите го открили чак на следващия ден. Задържали го и го освободили. И да му правят проба за алкохол? Да. Келфайда. Той е на свобода. Движи се, пие си. Кара си коли пак пиян. Кирил Станков, мъжът блъснал 24-годишният Божидар, живее в тази къща в Трън. Тук обаче не го откриваме. В града се говори, че ремонтирал колите на полицаите, тъй като бил автомонтьор. Затова и майката на момчето се съмнява, че убиецът на детето и ще получи присъда. До живот! До живот! Е, това е. Убил е, той убиец. Още един тежък случай. Дете на година и половина е в тежко състояние в бургаската болница. То и майка му бяха пометени от кола, докато пресичали на пешеходна пътека в Поморие. Чух някакво бръмчене, обърнах се, видях, че е до кола, в следващия момент. Вече се бе в болница. Милена и синът и Ивайло на годинка и половина били на гости, тръгнали да се прибират. След като слязла от автобуса на спирката зад мен, 27-годишната Милена с малкия Ивайло на ръце пресякла по тази пешеходна пътека, тогава ги застигнал автомобила. Аз го носих, защото по принцип се спира на пешеходни пътеки, затова го взех да го пренеса. Преди да тръгнете да пресичате, спомняте ли се, огледахте ли се, видяхте ли дали идват автомобили? Имаше коле. Зад волана бил Илия Башев, живее в блока до мястото на инцидента. От полицията обясняват, че веднага след удара звъннал на 112 и оказал първа помощ на момченцето. Автомобилът е с дясна дирекция, или десен голан, така се каже. За превишена скорост те първо ще се установява. Милена и момченцето са под наблюдение в отделението по реанимация. Okay. Също е контактно, има черепно-мозъчна травма, по отношение на която се следи с образни изследвания и се провеждат системна консултация с неврохирург. Майката ще претърпи операция на крака, който е счупен на две места. Като взимат книжки, мисля, че са богове. Тето факт не са виновни шофьорите, виновни са те, с които им дават книжки. В отделението по реанимация настенена още една жена, която е била ударена от кола на пешеходна пътека. За новините на Нова, Цеца Алексова.
Напрежение в Хитрино. Хората от изпепеленото село започват да губят търпение, да настояват да знаят кога ще могат да се върнат в своите домове. В същото време започна изтеглянето на дерелиралите цистерни. Надя Ганчева следи ситуацията там в последните дни. Надя, здравей! Здравейте! Всъщност, да, днес бяха изведени първите две цистерни от Хитрино. Остават обаче още 12, а това ще отнема около 6 дни. След тези 6 дни има още 14 дни срок, докато цистерните бъдат преместени от кариерата, на която ще бъдат поставени за последвала обработка. Това напрегна хората в селото, защото казват, че разрушенията в къщите им всъщност ще станат много по-големи. Водопроводите са замръзнали и те ще трябва да поправят доста по-сериозни щети. Заради това поискаха отговори от властта. Получиха ли ги? Вижте в репортажа. Цистерните излизат от Хитрино, а тяхното място заема напрежението. Предстоят най-хубавите празници в календара. Има много семейства с малки деца, които се налага извън домовете да празнуват. И обезсмисляме почти целия празник. Шест дни след трагедията, две цистерни бяха извадени от Хитрино, а много повече въпроси се отправиха към властта. Въпроси на жителите на селото. Въпроси, които останаха скрити от медиите. А медиите защо не могат да присъстват да чуят хората какво мислят? Ако медиите ни останат и ни ще напуснат. Хората искат да останем, господин Исмаил. Те не знаят те какво става. Те не знаят. Защото всеки има съмнение, че нещо се кри. Кри сами, то са бавят работите. След час разговори хората и властта излязоха с различни изводи. Помоли ги да ме разберат, да разберат и моите хора, че нещата са критични и не мога да се ангажирам с конкретен срок. Човека каза така, аз само на книги съм го чел и нещо. В момента се случи и го видях. Какво значи той? България не е подготвена. А това, което екипите в Хитрино правят, е да обезопасяват цистерните и да работят по изтеглянето им от селото до кариера наблизо. Колко време им трябва, никой не знае. Въпреки, че бяха зададени многократно един и същи въпрос, никой от тях, тримата, не пое отговорност, кога точно ще бъде това. Хората ми казаха следното. Ако вие до 15-я ден не ги изнесете, примерно на 16-я, ще бъдете тук. Това, което си казахме, мъжката дума с комисар Николов, на 16-я ден да пиеме по едно кметско кафе, да сме живи и здрави ние и вие всичките. Опора и подкрепа пострадалите в Хитрино получиха от всички дошли да споделят с тях каквото имат. Дрехи, храна и вода. 5 дена гледам телевизията, хората като страдат, а също страдат. Няма кой да ми помогне на мене. Аз искам да помогна на хората с труда си, с парите си, които имам от пенсията. Дрехите всичките. Ще им помогнем пак, колкото можем. Кой с каквото може. А всеки, който иска да помогне на пострадалите в Хитрино, може да донесе нещата, които е приготвил. Храна, вода или дрехи в съседното село Тимарево. Там и БЧК работят по събирането на всички помощи. Информация на Надя Ганчева. Благодарим ти. Трети ден на спасителна акция в Стара планина. Все още няма следа от 40-годишния мъж, изчезнал в района над хижа Васил Левски. Благой Бекриев за издирването. Слушаме те. Здравейте! За съжаление, акцията в третия ден от издирването не даде резултат. Днес бурният вятър, минусовите температури и силният снеговалеж попречиха на 20-те планински спасители и рейнджери да обходят предварително начертаният маршрут. Телефонът на Тодор продължава да е изключен. От мъжа няма и следа. От Фейсбук страницата му става ясно, че той предварително е планирал прехода си в Стара планина. Дори на страницата си е написал, цитирам, ако няма риск за живота, не е интересно. Значи вървете умерено темпо, защото имаме бая път. Не се хвърляйте още в началото, защото тук е най-стъмно. Не GPS, това е служебен GPS. Работи на пресечен терен. Без тези уреди ние не можем да излезем горе. Още две групи спасители тръгнаха да претърсват Стара планина. Едната от към склоновете на Карлово, а другата от към Троян. Седем планински спасители, които са горски охранители в парк Централен Балкан, с пълна екипировка поеха от Карлово към крайната точка – хижа Васил Левски. Ще търсим нагоре от Стара река, през малката река и ще обходим там района. Има там
пастирски колиби, ще проверим там, доколкото позволява времето. Ще се проверява периметъра от хижа Добрила до хижа Рай и де-факто от Карлово до Троян. Спасителите провериха и по-отдалечените овчарски заслони и колиби, тъй като има вероятност Тодор да се е подсунил в тях заради лошото време. Основното предположение е, че мъжът се е изгубил и е потърсил скривалище, за да може екипировката да го предпази от ниските температури. Последното му телефонно обаждане е от района на връх Жълтец. То е засечено само от една клетка на мобилен оператор, а това не позволява мястото му да бъде локализирано с голяма точност. Може да е мало мъгла, може да е объркал посоките, особено ако човек не познава района добре. Може ли някаква травма да има, просто много са варианти. Горе е ад. Страхотен вятър, мъгла, стар сняг, нов сняг. Влошените метеорологични условия в Балкана отложиха включването на армията и полицията в издирването. Усложнената ситуация не позволи издирване и с хеликоптер. Според спасителите, има голям шанс Тодор да оцелее в Стара планина, защото има опит, оборудване с палатка, спален чувал и храна. Виждаме човека, според неговите представи, в живота е корав, държи се, както казваме, мъжки и дано да е от някъде се е послонил, за да има шанс да оцелее. Положението е сериозно. Това, което остава наистина е надеждата. До момента спасителите не са открили следи от мъжа. Сега политика. Все по-неясна става картината около изхода от правителствената криза. Пред нова шефът на депутатите ГЕРБ Цветан Цветанов заяви, че шансовете от третия мандат на реформаторите да излезе кабинет всъщност са минимални. И че ГЕРБ ще отиде на преговорите с тях главно от добро възпитание. В парламента обаче Цветанов многократно и с различни примери намекна, че за България е било и ще бъде по-добре да не се стига до предсрочни избори. Реформаторите също изглеждат все по-амбицирани да ги избегнат. Те всъщност си поставиха крайен срок в понеделник да реализират мандата или да го върнат. Ще направим този разговор, защото политическата етика го изисква. Възможностите са много малки, но все пак ние трябва да проведем този Какви разговор. Какви са тези възможности, малките? Като процентно съотношение можем да сложим 20 на 80. Господин Борисов е човек на честа. Той по един ангажимент подари оставка, не сформира правителство, но рулетката се завъртя. В момента мандата е в реформаторски блок и ние ги каниме да потърсиме мнозинство в този парламент. Според мен такова мнозинство има. А самите реформатори изглеждат все по-разединени по тази тема. От партията на Меглена Кунева заплашиха с бойкот на преговорите за кабинет, ако не получат в парламента подкрепа за нейния антикорупционен закон. От Движение България на гражданите са решили твърдо и да не участват със свои министри в ново правителство. Като заговорихме за закони, нов антитерористичен закон отваря широко възможностите за подслушване. Дават се и сериозни правомощия за прекъсване на комуникации, за обиски. За какво всъщност става въпрос? Богомил Грозев работи по темата. Слушаме те. Добър вечер. Точното име на закона е закон за противодействие на тероризма. Така е кръстен самия закон, но той, условно казано, бърка и променя доста важни други закони за МВР, за ДАНС и за СРС-тата. Специално за СРС-тата това, което се промени, е нещо ново. Шефове на дирекции в спецзвената ще могат да ни подслушват, да назначават подслушване без да има съдебна заповед, ако преценят, че има реална заплаха. Също така периода за подслушване ще бъде вече по-дълъг, вместо 6 месеца, 2 години. Това, което променя всъщност закона, антитерористичния закон, така наречен, може вече при реална заплаха да се правят обиски на домовете ни без разрешение, да се отнемат автомобили буквално на пътя, да се спират комуникациите, мобилни и интернет и също така арести без заповед. Един от спорните текстове в закона. Право на такива действия ще имат не само полицаите, но и военните и ДАНС. Защо трябва Държавна агенция национална сигурност да получава тези правомощия? Аз не мога да разбира това обстоятелство. Връщаме се отново назад. Извънредните мерки ще сработват след обявяването на режим на пряка терористична опасност. Това ще става с заповед на вътрешния министър. И ако дори цивилен полицай поиска да ви вземе колата, за да предотврати терористична заплаха, трябва да се подчиним. В противен случай, ако се случи нещо и загинат хора, отказалият да съдейства ще носи отговорност. Тогава вече ще се докаже, че
е имало терористичен акт, че вие сте този, който сте попречили да бъде, примерно, да кажем, предотвратен. Нали? И тогава вече бихте могли да носите отговорност. Обсъждането и гласуването на закона мина без сериозни дебати и с малко депутатски гласове. Според адвокат Александър Кашъмов, законът е скандален и нарушаващ човешките права. И в ден днешен, когато те нямат такива големи, широки права, те злоупотребяват. Какво става утре, когато ще могат да идват, да извършват претърсване, изземване, да влизат в домовете на хората? И това е власт, която се дава както на полиция, така и на военни. Законът развръзва ръцете и при прилагането на закона за СРС-тата. Подслушването вече ще се решава еднолично от председателя на специализирания съд, а не от съдиите от 28 окръжни съдилища и още. Доставчиците и мобилните оператори са длъжни да предоставят незабавен достъп на съответните ръководители на службите за сигурност или на полицията, без да има съдебно разрешение. Това е едно изключение, което за първи път се появява и което е много притеснително, защото кой контролира по какъв начин то се ползва. За новините на Нова, Богомил Грозев. Европейските лидери. На последна за годината ключова среща в Брюксел. Премиерът Бойко Борисов проведе среща на 4 очи с заместник-председателя на комисията Франс Тимерманс, който е похвалил страната ни за усилията в борбата с корупцията и реформата в съдебната система. От Брюксел сега предава Антуанета Николова. Добър вечер. Добър вечер. Като за последно в една повратна и трудна за Европа година, европейските лидери се събраха с различни мнения по ключовите проблеми. Овладяване на нелегалната имиграция, преговорите за членство на Турция в Европейския съюз и подхода към Русия по отношение на сирийския конфликт. И не на последно място, подхода към Великобритания, която беше изключена от финалната вечеря. Българският премиер в оставка Бойко Борисов защитава нашите интереси. Преди срещата на върха обаче той се срещна с заместник-председателя на Европейската комисия на 4 очи Франс Тимерманс. Мониторинга за България и Румъния бяха тема на разговор на премиера с Франс Тимерманс. 10 години след влизането на страната ни в Евросъюза, ние все още сме под наблюдение и следващия доклад за напредъка ни се очаква в края на януари. Не очаквах толкова ласково да се отнесе, така високо да оцени дейността ни, особено борбата с контрабандата и приходите в бюджета. Реформите, които сме направили и увереността, че това е правилният начин да се стигне до отпадане още в следващата година на мониторинговия механизъм. Вниманието на 28-те се фокусира върху мерките срещу нелегалната имиграция. Европейските лидери отчитат успех в пресичането на балканския маршрут. Потокът нелегални мигранти през Гърция и Балканите е занулен, отчита Европейския съвет. Не такова е положението с идващите по Средиземноморието и Италия. Брюксел иска да насочи средства и усилия към Либия, за да може още оттам да връща от дома кандидат-имигрантите, които не отговарят на условията за бежански статут. Работим с организации по миграция, развитие, сигурност и борба срещу трафика на хора, за да се изправим заедно срещу този проблем. България пък иска гаранции, че ще получи подкрепа за опазване на външната граница на общността. Санкции срещу Русия и членството на Турция в Европейския съюз са теми, които не намират единодушието на 28-те и затова по тези теми не се очаква решение. Антуанета Николова и още от Брюксел. Премиерът Бойко Борисов намекна, че предложението ни за нов еврокомисар вероятно ще бъде жена, защото според него по-лесно ще получи подкрепата на депутатите. От началото на следващата година българският еврокомисар Кристалина Георгиева става директор Световната банка. А у нас протести и опити за саморазправа в Гърмен. Разказваме за това след малко и още в емисията. Драстичен ръст на полетите от и към България. Службите засилват мерките за сигурност. Кехлибар на 99 милиона години е запазил част от опашката на динозавър. Показваме го в новините. Втори ден напрежение в Гърмен, протест и контрапротест блокираха сградата на общината тази сутрин. Единият в защита на ромското население, другият срещу него, стигна се и до саморазправа. Браво!
Ден след протеста в Гърмен срещу незаконните къщи и ширещата се зараза от хепатит А сред децата в ромската махала, в селото днес се появи и партия Дром. Тази сутрин тя инициира контрпротест в защита на жителите на незаконния квартал Кремиковци и поиска среща с общинското ръководство. Жителите на Гърмен обаче блокираха пътя им. Хора, има 20 случая на хепатит, бе! Ако този хепатит тръгне... Закони, вие защо минавате към саморазправа? Кой ви дава право това? Каква саморазправа? Какво имате вие против? Тези хора трябва да знаете, че ви са сами. Гърмен всъщност гори от година и половина и повече. Защо днес решихте да дойдете и да яхнете тази вълна недоволство страна ромските? Вижте, вчера видяхме за пореден път, че се създават група от хора, които се опитват да страхуват ромската общност и да правят самоинициативи и изказвания, че ромските къщи трябва да бъдат съборени. Тези хора са наплашени, сега ние се връщаме от квартала. Наплашени са, те не смеят да слезат дори до центъра на града. Местните хора определиха присъствието на представителите на Дром като опит за извличане на политически дивиденти. Ето, Не наливаме масло в огъня, тези хора просто имат нужда от подкрепа. 124 незаконни къщи в ромския квартал с предписание за събаряне. Днес от Министерството на регионалното развитие отново припомниха, че багерите се бавят, защото общината не е намерила алтернативен подслон за жителите на квартала. За новините на Нова, Екатерина Николова. През последните дни във фокуса на новините на Нова е Хитрино, но всеки ден железниците в България транспортират понад 2000 тона опасни товари. Тези вагони преминават на метри от къщите на много хора. Николай Василковски и оператора Десислав Митов се разходиха из Искърското дефиле, където железният път преминава по средата на почти всяко населено място. Над Искърското дефиле ехти грохотът на поредния влак. 25 цистерни пътуват към София, а ние ги посрещаме там, където вазовият герой дядо Йоцо с трепет е чакал свирката на парния локомотив. Когато се влушава времето, става някакво обучение на приближаващи влакове, но няма, спокойно е. Борис ни води по стръмните улички на Зверино, за да видим от високо как релсите делят селото на две. Имаме сенца такива, които хората сами си направили край ЖП линията и пресичат, а не на ЖП прелезите. Това имаше идея да се направят и в старата част на селото, и в квартал Гарата, железопътни подлези, под линиите, да ги няма железопътните прелези. Идея, която умира след 1989 година. В светлината на последната трагедия в Хитрино обаче най-голямото село в дефилето тръпне всеки път, когато по релсите затропат цистерни. Всеки би си помислил, нали, ако евентуално и тук стане това нещо, но каквото е писано. Това нещо се е случвало не в Зверино, а в друго село по поречието на Искър. През 2000-та година няколко цистерни, пълни с пропан-бутан, падат в река Искър от 10 метра височина. Ето това е мястото на катастрофата, село Владо Тричков. Тогава, по чудо, всичко се разминава без експлозия. Отиваме на гарата, откъдето се виждат моста и тунелите след него. Тук натрупани беха паднали вагоните. Единият беше долу до Искъра, другия на половината. Тук имаше пожарникари и такова, и едни тръгнал да се пали цигара. Вика, лер, вика, че то трепат. Вика, ако гръмне, вика, това, вика, няма да го има. И Владо Тричков няма да го има. Тук. 16 години след трагедията на гарата отново има хора. Чакат влака за София, който често закъснява. Разчитат на него, тъй като все още е бърз, безопасен и ефтин транспорт до столицата. За новините на Нова, Николай Василковски. Сега за друг един транспорт. Драстичен ръст на полетите от и за България. Над 9 милиона пътници са минали през летището у нас до ноември. Нов пик в полетите се очаква в края на годината, когато естествено хиляди тръгват на път за празниците. Затова и сигурността по летищата се затяга. С какви мерки ще се гарантират безопасните полети? Това ще разберем от Георги Георгиев. Намирам се в оперативната зала на РВД. Всеки ден от тук се следят маршрутите на хиляди полети, така че да се гарантира сигурността им във въздушното пространство. В края на годината обаче, когато летим повече, стават по-големи и предизвикателствата пред ръководителите на полети. Как ще се гарантира сигурността на полетите ни по време на празниците сега? Цялото въздушно пространство, за което отговаряме ние, ето това нещо. Всеки ден над небето на България минават между 2 и 3 хиляди полета. След затварянето на съседни въздушни пространства, трасетата във въздуха станаха повече и по-кратки. Трафикът се увеличил
може би с повече от 50% за последните 4 години. А когато хиляди тръгват на път по Коледа, работата тук расте. Ние сме взели всички необходими мерки, така че да обезпечим увеличените нива на трафика. Нужните ръководители на полети са заложени в съответните смени. Новата система за кацане и излитане при мъгла ще помогне на ръководителите на полети да реагират и при лошо време по Коледа. Позволява кацане при 75 метра приземна видимост, но ситуациите на отмяна на полети са минимизирани. Въздушните регулировчици са обучени да реагират и при по-сложна ситуация в небето над страната. Само преди дни Европол предупреди за опасност от нови терористични атаки в Западна Европа по време на празниците. Ние регулярно тренираме различни видове заплахи, така че те да са уверени при една такава възможна ситуация, да реагират адекватно. И по празниците подстъпите на летище София ще бъдат охранявани от жандармерия. По-съмнителните пътници и багажи ще бъдат проверявани още тук. След висока оценка от Брюксел, РВД получи допълнителни средства, с които ще се градят въздушни магистрали. Така полетите ще са още по-сигурни. Очакванията са и през новата година обслужените полети да са повече, а самолетите да летят по по-преки траектории в небето над България. С допълнителните средства ще бъдат обучени и подготвени и нови кадри тук в РВД. Очакванията са през следващите 3 години да бъдат назначени поне още 60 ръководители на полети. Георги Георгиев, благодарим ти. Важен коментар от последните минути. Няма политически натиск на пазара на горива. Това каза в Брюксел премиерът Бойко Борисов. Думите му са по повод съмненията на шефа на Лукойл Валентин Златев, че Комисията за защита на конкуренцията работи под натиск при разследването за картел на горива. Към КЗК ние натиск не упражняваме, защото те са независими организации. А по-ще ще притесни, ако беше казал обратното. Тогава, какво ще говорите, не знам. А за Марешки? Ми, човека се яви на избори и си изкара 400 000 гласа. С какво да кажа аз? Ако имах над него чадър, щеха да дойдат, както гласовете на ДПС отидаха при Радев. Щеха да дойдат при нас. А те не дойдоха. И отново зов за помощ. 14-годишно дете се нуждае от помощта ни. Момченцето е сираче с детска церебрална парализа. Има нужда от 6500 евро, сума непосилна за баба му, която се грижи за него след смъртта на неговите родители. Средствата започват да се събират още тази вечер на благотворителна изложба, чийто главен герой е самия Любчо. Кажи, бабо, какво искаш дедо Коледа да ти донесе? Нищо. Защо? Всичко си. Всичко си. Той е на 14, с детска церебрална парализа и без родители, но твърди, че си има всичко. Той е Любчо. 2002 година дъщеричката ми и съпруга ѝ излизат да се разхождат. Тя е бременна с Любчо в 8-я месец и на тротуара пиян шофьор с бясна скорост просто ги смазва. Животът на Любчо започнал така, преждевременно и жестоко. Поради липсата на кислород, скъсана плацента, скъсана пъпна връв. Детето е с детска церебрална парализа. Невенчето е починала. Не знам дали я разправя, че е станала майка. Любчо оживял, но не и родителите му. След този момент баба му станала неговото всичко. Какво правим, кажи? Ходиме на... Къде? На плуване. На плуване, на друго място. Научиш? Да. На рехабилитация. На рехабилитации. И така. Зад гърба си Любчо вече има две ортопедични операции в чужбина. И за двете помогнали много познати. И още повече непознати. През юни му предстои серия от рехабилитации в Словакия, за която Любчо и баба му отново имат нужда от помощ. Случайно научих за неговата история. Чувството, което изпитах, беше на безгранична тъга. Така Красимира, юрист по професия и фотограф по сърце, в продължение на няколко месеца влязла в ежедневието на Любчо. Когато снимах миговете на рехабилитация, той изпитваше истинска физическа болка. Никога не съм го чула той да се оплаче. Невероятно силен дух. Дай Боже, добрината да им се връща на всички хора, които протягат ръка на моето внученце. Благотворителната изложба, която показва живота на Любчо, може да бъде посетена тази вечер в Централния военен клуб. За новините на Нова, Ева Костова. А информация как да помогнете на Любчо можете да откриете на сайта ни nova.bg. След големия финал на Откраднат живот, две снимките на третия сезон вече започнаха.
Какво се случва на снимачната площадка, ще ни разкаже продуцентът на сериала Ефти Милошев днес в ролята на гост-репортер. Здравейте, след края на втория сезон, вече започнахме снимките на третия сезон на Откраднат живот. Какво се случва, как се случва, как изглеждат нещата на снимачната площадка, сега ще ви покажа специално и само за вас. Заповядайте. Всичко това е реквизит. От моргата е взета истинска. Да, така е. Имате под почелото. Не истинска под. Виждате, това е най-снимания корем. В момента той е с операция и всичко това, което вие виждате, изглежда толкова достоверно, всъщност е въпрос на специални ефекти. Това е най-снимания манекен в нашия сериал. Той си има име и се казва Милко. Добър ден. Доктор Калин Геннадиев. Вече не. Защо с тази униформа? Защото доработвам като тук на паркинга. Имам втора работа с фанал. Да, свободното време развиваме. Захариева, една душица. Как се пресъздава такъв характер? С много любов. Много любов. Трябва много да обичаш един такъв човек, за да може всички да му вярват колко е гаден. Ето и Радина Доманян, която в цивилния живот изглежда като коледна елха. Само има и музика. Може ли да се чуе на микрофон? Аз сега идвам и съм в малко различно настроение. Благодаря на сценаристите, че ми дават да командора. Това, което цял живот не ми се случваше да командвам, ето като идох в тая болница да тропна с ръка по масата. Кое е най-важното, което ти се случи в съвместната ти работа? Тази година, в тези 12 месеца, създадохме едно семейство. Ето го и Дядо Коледа. Дядо Коледа, каква е причината да си в болницата? Получих херния. Къде те боли точно? Тук чувала много тежък. Не знам какво да ви кажа, но ще се справиме. Сензационна научна находка на 99 милиона години. Или приблизително. Кехлибар е запазил в перфектно състояние част от опашката на динозавър. Прозрачната смола е открита на пазар в Миянмар. За ценното откритие разказва Живко Константинов. От кръвта на комар, запазен в кехлибар, беше създадено цяло поколение от динозаври. На кино, разбира се. От научната фантастика в Джурасик парк се връщаме в реалността, за да ви разкажем повече за кехлибарите и какво може да бъде запазено в тях. Парчето смола е запазило меките тъкани, костиците и перата от опашката на малък динозавър. Находката е ценна, защото доказва, че някои динозаври са имали пера. Частта от опашката се вижда от тук до тук. Двете мравки отгоре вероятно са търсили разложено месо. Виждат се и малки остатъци от растения, малки мехурчета и косъмчета от пухкавата опашка. Изследователите смятат, че новооткритата опашка е на генетичен въртовчет на манираптор. Малък екземпляр на два крака, но въпреки перата не е можел да лети. За кехлибара разговарям с палеонтолога Дочо Дочев, с когото се запознах в Антарктида, докато търсеше в каменелости. На кехлибарите дължим реконструкцията на живота в миналите геоложки времена. Що се касае до динозавърска находка е изключителна рядкост. Вие може да видите перото от всякъде, т.е. едно всеобразно 3D. У нас кехлибар е намерен един единствен път в района на Трънско. В него, за съжаление, няма абсолютно никакви фосили. За сметка на това в Софийския университет се пази в каменелост от мезозоя в България. Това е част от опашката на един така наречен мозозавър, който е бил морско влечуго и е живял преди около 70 милиона години. А запазени динозаври у нас почти няма. Намерени са само отделни кости в пещерата Лабиринта до Червен бряг. България е била покрита с различни морски басейни, в които те са нямали работа. Те са ходили по сушата. Според палеонтолозите, нещо, което е изчезнало завинаги, няма как да бъде възстановено. Но знае ли човек, някой ден можем да видим жив динозавър.
За новините на Нова, Живко Константинов. И за финал още нещо, което не може да се види всеки ден. Легендата на футбола Христо Стоичков се появи по телевизията, облечен в червена бална рокля и с перука. Оказа се, че Камата е изгубил бас от приятел, чието условие било да се преобрази като истинска жена. Отивам. Така завършваме. Лека вечер. Хубава вечер. Новините от деня може да коментирате на страницата ни във Facebook.